Гур влюбен в Тамар. Трябва да се видя с Тамар. Подготвил съм и изненада. Тамар е влюбена в Гур. Прекрасно, момче. Елинор също е влюбена в Гур. Като се замисля, ми дожалява. Том е влюбен в Карин. Колко се забавлявам. Но Карин е влюбена в себе си. Влюби се в лятна ваканция. Телничните дни от 15:05 по Disney Channel. Те са плодове и зеленчуци. Те са стикита. И са във вихъра на надпреварата. Включи се и ти, пазарувай в Lidl и за всеки 15 лева ще получиш едно стики подарък. А при покупка на 20 лева с поне един пресен плод или зеленчук в нея, ще получиш еднократно едно допълнително стики. Lidl, заслужава си. Вече знаеш защо. Новият Old Spice Odor Blocker против изпотяване! Нок! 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 Пръскай! Хей! Новото младо пиво е тук! Йо! Йо! Толкова свежо! Слушай, слушай! Толкова бивко! Истинска непастеоризирана бира с три вида хмел за по-богат и натурален вкус. Само да ми паднеш. Търсете новото младо пиво! Бира, бира, бира! Не се пререждай! Неочаквано! Неопитомено! Непастеоризирано! Младо пиво. Свежо по природа. Консумирайте с удоволствие и мярка. Как да боядисаме гигантско великденско яйце? Първо, трябва да открием гигантска кокошка. Второ, сваряваме яйцето в най-близкия вулкан. Трето, боядисваме го в червено езеро. Четвърто, подсушаваме го с драконофога. И накрая, заекът го полира до блясък. Само в Джъмбо! Най-добрите подаръци за Велигрен. Пикадили. Храна за всяко въображение. Промо пакет сирене и кашкавал Опицвет за 4,99. И кола 2 литра и минерална вода Банкя литър и половина за 2,22. До 15 юли. Само в Пикадили. Събуждам се с британски поп от тайванския ми будилник. Обличам си американските дънки, италианската риза и китайските кецове. Шефът ми испанец изисква швейцарска прецизност, макар че работата ми за него е тъмна Индия. Обядвам норвежка сьомга с гръцка салата. Но жадувам за нещо повече. Само че на работа мога да се подкрепя единствено с бразилско кафе и френски круасан. След тренировката ми по японско джудо паркирам немската си кола и най-накрая пия българска бира. Всеки ден общувам с целия свят, но в края на деня жадувам за нещо наше. Загорка. Българска бира на световно ниво. Следвай късмета си. Национална лотария. Спечалби за над 10 милиона лева. Очаквай и телевизионната игра по-нова. Тук ли е мястото за максимален пробег и мощност? Давам ти представяне на Макс, момче. Да, чудесно. Max Motion, разработен в Австрия. Ако загубя повече, няма да стъпя на пистата. Няма да спечелиш. Ще успее ли Макуин светкавицата? Давай, Макуин! Да остане на върха. Крус Рамирес, маестро на мотивацията. Покажете какво можете! Oh! Oh!
Лао, лао, лао! Чудесно! Напред! Отпуси! Напред! Пип-пип-пип! Хайде, да се справим! Готово! Дисни и Пиксар представят... Аз съм скорост. Каква страхотна самомотивация! Вие ли измислихте? Колите 3, 16 юни в кината на 2D и 3D. Брегът ме по... Чай в кен, без консерванти, с истински екстракт от чай. Ксиксо, вкусът на твоя живот. Айс, айс, Дени. Те са свежи и естествени. С пълно маслено мляко. И с повече плодове. Честно казано, и на мен ми харесва. Сладоледи Дени. Смразяващо вкусни. Туборг 1 литър е на нова цена от 1,89 през цялото лято. Сега вече и с нова бутилка, с която можеш да отсветиш летния сезон. Само това лято от Туборг. Colors are fun. Да, знаем, че за теб спортът е като въздуха. Затова ние ти предлагаме неповторими спортни емоции с новите канали от MTEL. Тенис, ММА, баскетбол, моторни и екстремни спортове, хокей, футбол и още много световен спорт. Ти избери какво да гледаш, а ако решиш да се откажеш, можеш да го направиш до 1 юли, а ние ти гарантираме, че ще ти върнем парите още със следващата месечна сметка. Виж как на MTEL.bg. Това е MTEL Sport. Приятели, знам какво ще правим днес! Събуждай се всяка сутрин това лято с двоен епизод яко забавление с чиния си фърм. Не ли хубаво, а? С най-штурите, най-изобретателните и най-смешните приключения на света. Кендис, ти си коктейл? Чувстваш ли се странно? Чувствам, че здрав сте загадени! Чиния си фърм, два епизода. Това е невероятно! Сега вече съм озадачен. Леле, мале! Присъедини се към техните щуроти всяка сутрин от 8.20. Участвай на disney.bg за невероятни награди. Прочетете условията за участие.